малко пръчки. И какво става, хора? Аз съм спинал инер без да искам, сбърках копчето и спрях клипа. Но няма нищо, сега ще си го продължим. Гаш си го продължим. Що ме да? Ако ни медийна лен тук. Ще го фанеш, ще знаеш. Знаеш какво стана, бе? Нали ги знаеш тия пръчки по земята, дето са? Дай ти гъба. Не, Едно блокче. не бе, дай ми пръчки и камък. Па да. Това са като камара с букуци. Колко слонове. Че един да пием вода. Те сега идват по мен. Чули аз един да пием вода. Добре. Още една баба трябваше да правя. Чете стигнах до кухнята, наточих си вода и се стих, че стаята си имаше 6 вода и се върнах. Боже. На което си 6 вода няма никаква марка. Няма марка, казах. И кое ниво си? Не питай. Което... Аз съм четвърти. Най-накрая ми се появиха тия работи. Аз съм 25-то. Какво? Съм 25. Омага. Проблема е, че пръжалките намаляват, което е лошо. Трябва да износили някое животно. Аз трябва да започнем вкъщи да правим. Добре, убих някакво и ми даде рау мит. Аз ако му скочим това на карамба с копието, какво ще стане? Не знам. Юрбич! Това с копието го удари 2 пъти и то умре. Упс, чук. Прасе, what the fuck? Не прасе. Ко си ти, бе? Къде му изстреля? Бати хакер. Ела, бе. Ще виж ти. Ела, бе. Кокошка. Малко така нереално, признай си. Малко така кокошки и овце на безлюден остров. Пак си готвя. В смисъл, че е малко така нереално. Мали, то слон е до мен, аз седим... Бегай от слона, че ти я бият бати критикалите. Тук има овце. Това така е малко нереално, па. Аз не знам къде ще направим угоднех. Къща не прави като мене да се прецакваш толкова лесно. Що да се прецаквам? Що аз си направих къща на място, къде се спалват някакви адски големите зверове и постоянно громат някакви слонове и лъвове
Покрай къщата ми. Те пък ти си е направил на грешно място. Аз моите ще я направим тук до плажа. Има малко така пясък и една горичка. Нещо такова. Не слагай там, а моята къща е там. Какво ти направи? По-добре. То слон. И дотегна от него. Не убивай слоновете. Не мога да сложа тъпото нещо. Кое е това тъпо нещо? Вот за къща. Колко дърво имам. Но чак то трябва и дърво ли? Какво? Трябва и дърва да се слагат. За да направиш това ти трябва дърво. Аз съм го направил. По тогава го служи. Не мога. Що? Не знам, не ми дава. Нищо не знам. Моето клипче е 15 минути и 24 секунди. Знаеш, че ако примерно е повече от 15, YouTube няма ти да даде да го качиш. Аз вече мога да си ги качвам. Може да ги качиш повече. Па да. То тогава и аз мога. Що иде с един път с стили чай той май чух слон. Трябва да си ако не си активирал, то се активира такова. Само? Не. Ти трябва да си го активираш, да качваш повече от 15 минути. Панели, ако искам. Ако искаш. Аз ще да те знам. И аз така. Аз се въртим тук и стоим. Какво да правим? Ще че някакви кърпера тук. Дима, с какво си изгреем газа? Да, знаеш какво ще правим аз? Какво ще? Ще свършим като вече. Пусни друг. Еми... Пусни друг. А кога? Сега. В момент? Да. Еми... Абе, не ме пускам друг, айде направо го спирам. Добре, аз ще тук дърва. И само още на клип. Още ще снимаш? Трябва да си говорим на някаква тема, поне докъде свършим клип. Абе, ние ще говорим половин час. Аз имам 1200 минути. Бати дървото невидимо. Брати ли е, бе? Да. Крокодили! Знаеш кой е? Ние да си фанеме дрънката. Аз то го качвам този клип. Ти го качваш? Дам. Пъто ясно. Камък. Не. Камък. Много обичам камък. То клей. Клео ли е? Какво да я го знам? За какво е? Аз малко сега. Какво да чакам? Трябва и 6 дърво. Как да го кръстим, бе? Исланд. Survival. Цъкаме с Survival Island ли беше тази игра? Какво беше? Да. С F1 Winner, ще го кръста само с Мегамен. А помниш ли Bear 2000? Да. Яр да направим поредица така двамата. Точно. Хайде. Помниш ли Bear 2000? Да. 2000 метра. Да.
За какво не мога да сложи тук? Бъти тъпото. Не мога да сложи тук едно. То персиан само. Да! Да! Can't hear me, къде мога да сложа? Не знам. За какво ме дразни? Аз видико. Това тъпото, това търстика. Те си лёкна още малко така. Упс. Трябваше да снимам провалите на Нова година. И провали. И 5 лева. Мани. Един от нашия ход изстреля една ракета и удари един от другия. Стреля се така от терасата и тя излита и би ония човек отсреща от терасата. Ага. Аз нали знаеш уния ракетки от левчето. Аз вземам тази ракетка и я изстрелвам, що имах малко. И изстрелвам аз тази ракетка. Тя молят се изфръква и отива отгоре на тераса. На горната тераса е на Емил баба му. Да, бе. Да. Ме кумшик. Беше бати ти, ако си представям да ударил прозорец и да Емил баба му. Чуй са. Какво да правя тук? Добре, вълна. За какво ме това? Някакво тъпо... Доски. Ара, ще ти затварям, защото ще изкажем доста минути, айде има да видим толкова. Добре, и чао хора от мен. Си следващия клип. Чао.